a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green. Здравейте, приятели! Аз съм Иван Славов и днес ще ви представим трети епизод от Your Car, Your Story, в случая My Car, My Story. От някъде 10 години имам книжка и съм така запален фен на автомобилизма още от малък. Като съм преминал през няколко марки автомобили, по-голямата част от тях е Ford. Както и днес ще ви представим моите две серии. Ще започнем от това, че някъде близо от 3-4 години притежавам този екземпляр, като има много неща правени по него и днес ще ви ги споделим. Първо да споделя какви автомобили съм карал, като първият ми автомобил беше култов Ford Fiesta 1.3, която гореше яко масло и не вървеше, но нали, имаше леки джанти и така. Впоследствие продължих с Ford Escort, който впоследствие му беше сменен двигателя с 2000 кубика, джанти, по-ниски пружини и така и така. Също така имах един английски автомобил MGF, за хората, които не го знаят, който е кабрио, с централно разположен мотор, с Honda двигател. Впоследствие, естествено, като автомобилен фен, си закупих BMW E30. Като първата модификация по него беше заварения диференциал. Последва джанти 17, ниско качване с нали, спортни пружини и спортни амортисори, но последствие нямах възможност да го задържа и го продадах. Като известно време нямах никакъв автомобил, който да става за състезание или за такъв тип мероприятие. Като в последствие продължих, карах един Ford Focus. В един момент си мислех някакъв тунинг да му направя, но прецених, че не си заслужава. Този автомобил изскочи и беше закупен като абсолютно стоков и нищо от това, което се вижда, не беше по колата. Колата беше с железни джанти, с черни брони, без спойлер, без абсолютно нищо. Като започнахме модификацията, като сменихме двигателя. Заводския беше 2000 кубика, 100 коня, познат на всички Ford G. Впоследствие ние сложихме 2.3, 16 клапана от Scorpio, като направихме някакви модификации по двигателя. Сложихме спортни валове от Escort RS 2000, махнахме балансиращите валове, главата е леко шлайфана. Има правен смукателен колектор пак от Escort RS 2000, който е преправен за предно предаване към автомобил за задно предаване. И спускателният колектор е правен специално за тая кола, за този двигател, като генерацията е махната заводската и с цяла права тръба, с едно гарне и един резонатор. Друго интересно по автомобила. Автомобилът е оборудван с 300 мм спирачки от Focus ST. Отзад е поставен мост от друга Sierra, която е с дискови спирачки, с нови дискови, с AT спортни накладки. Също така има поставени coilover TAT Technics, която колата много добре изстъпва. Има сложени също така фланци 30 мм, като колата има направени допълнителни раздувки, за да може нали, по-добре да стоят джантите и да има по-широка стъпка, съответно за писта. Автомобила се подготвя любителски за дрифт, за тайм атак, нали, за каквото има възможност. Като в момента автомобилът е оборудван с 18 инча джанти, които нали, се кара всеки ден. Като това тук на писта карам с 15 фордови джанти, които са оборудвани с semi-slick гуми. Като в момента колата също друго подобрение с спортен волан и с добавени две седалки Sparco, които стават за ежедневна употреба, понеже са регулируеми нагоре и надолу, но за този сезон колата ще бъде след това оборудвана с корито пак Sparco, което нали, следваща подготовка за тайм атака, който е другия месец на писта Series. Така, в допълнение към подобренията по двигателя сме поставили спортна електроника Mega 2, която е настроена и реално мощността от около 130 коня беше повишена на 155-160
като също така автомобила е взимал участие в Купа Дракон, в Форд Събор и в Time Attack миналата година, като има няколко спечелени медала. Друго, което мога да вмъкна за автомобила, което е по-интересно, колата е с диференциал от Scorpio, който е най-късия за Ford 427, който не е шпер диференциал, но е преправен в последствие от друг диференциал на Scorpio. Това е направен един и в момента е 427 с шпер. И това е. Сега ще ви разкажа малко повече за другия автомобил, който отзад и предстои. Като цяло тази кола, този сезон ще бъде последен за нея, като до година почваме да подготвяме този друг автомобил, който стои зад нас, като разликата между двата е, че този автомобил е само задно предаване, а другия е 4x4, като интересното при Ford Sierra 4x4, което е също като на Cosworth, е, че по-голямата част е задно предаване с шпер диференциал отзад и колата много добре стои. Като проекта за нея е да се сложи турбо, окачване и да стане перфектна кола за писта, като ще гоним около 300-400 коня. Като цяло това е за тези автомобили. Искам да изкажа моята благодарност към моето семейство, майка ми, баща ми, приятелката ми и брат ми, който така даде възможност да снимаме в този гараж. Благодаря. Ще скрим врата. Правим един турбо автомобил 300 коня, после минае на BMW по Бати тегавите. така много лоши. Аз пак да питам нещо, няма тенисите.
Нека да сме карали в Пловдив джаз феста, нали, ама все пак. Ари маята е стега. Добре се представих. Перфектна е колата, нищо няма. Това не се чува. Една баба е карала. Една баба е карала. Една баба е карала до магазина. Мобилето е сега пускаме, Имаш ли- няма външни забележки. Дани, Камък ще се отпустим. Дани, ти имаш резервно го багажник? Това беше резервно. Другата става Това беше тотален отговор. Ще преминем към BMW, може би M3, поздрави за Митко. Добър ден! Иване! Дженитор!